Волята е като мускул, който може да бъде трениран за по-голяма сила и издръжливост, казва доктор Кели Макгонигъл. И книгата и инстинктът на волята ще ви разкрие именно как да устоявате на изкушенията, да засилите мотивацията си и да постигнете целите си чрез силата на волята. При това по научен път, който обяснява какво точно е тя, как работи и защо е толкова важна днес. Ще разберете също, че силата на волята е биологичен инстинкт, който ни пази от самите нас, че прекомерният самоконтрол може да бъде вреден за здравето? Кои са вълшебните хапчета за посилна воля и кои са най-големите врагове на самоконтрола? Или пък, как негативните емоции ни подтикват към изкушения и защо е по-добре да спрем да гледаме вечерните новини? Инстинктът на волята е книга способна да ви въоръжи с безценно познание за собствения ви волеви ресурс, за да започнете да владеете по-добре всеки аспект от живота си.